от сега. Не може ли поне да се науча да... Ще си много емоционален, в 12-ти клас нищо не ми казаха. 12-ти клас, които са абитуриенти, оставам 6 човека. Аз нищо да оставам на изпит. Какво като са абитуриенти? До сега съм да не съм оставал на изпит и нищо да оставам на изпит. Сега, че ги резни на лято, те няма да могат да кандидатстват. Не се знае, че и наистина ще ги резна. Защото цяло лято ще ходят по морето да се текат на слънчице. Ще се радват на безгрижието си, както и Антон, може би. Той обича да пътешества из Европа и Азия. Студенти, не ме е никак смешно. Да, Антоне, разреди се по-качествено, защото иначе няма да разбереш важността на... Аз няма да разберем. И да плачеш няма да ти помогне, разбираш? Не може ли да се науча да се подготвя и няма да имам някакъв шанс? Ами аз не виждам това нещо да се реализира. Ще го реализирам. Колко сме уверени? Аз не ти вярвам, защото ме лъжиш в продължение на месеци. Бъдете сигурен, ще го реализирам. Не, мога да бъда сигурен. А ако го реализирам? Така ли говори той с всичко учители? Не говоря така с всички учители. Значи аз съм